велико един човек да приеме Христос за свой Спасител. Бог ни казва, че небето тази вечер е отворено и Бог излива от небето милост и благодат. Бог, който е посял Сина си заради нас тази вечер, отваря небето и прави празник. Не една душа, а 3 души тази вечер приемат Исус. Покайват се за своите грехове и го приемат за личен свой Спасител. О, Боже милостиви Татко! Добре, хора! Те ще повторят след мене и така ще изигат заедно Господ Бог. Няма човек, който не се грешил абсолютно. Ние сме грешно достойни, но Бог е милостив и Той е любящ. О, Боже милостиви Татко! И тук повтори с Паламан, да сме лапа вчера в моите документи. Нека макера по-лекше ме дава. Добре. Да, ще стягам. Боже, аз знам, че съм грешен. И ти знаеш, че съм грешен. Аз знам, че Исус е Божия Син. Аз знам, че Той умря за мене. Исусе, аз те приемам за мой Господ и Спасител. Ела в живота ми. Прощавай греховете ми. И ме приеми в Твоето царство. Като един грешник. Но да бъда при Тебе, Боже. Всичко това моля и прося. Всичко това моля и прося. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Айде се молим всички за тях тази вечер. Хора, тук на това място Бог прави чудеса. 3 души приемат Христос за свой Спасител. Бог е тук на това място и Той приема техната милост и техното покаяние. Той е великия. О, Боже милостиви Татко! Всички издигаме Татко Небесен! Брат Лашко, пред Тебе те моля, Боже! Помажи Татко ти на живота му, Господи! Ти Боже, Твоята ръка върху него, Боже! И му дай тази вечер покаяние, Боже! Прошка му дай, Татко, молим Те, Боже! Запиши тази вечер, Татко Небесен, името му в книгата на живота, Боже! Приеми го, Татко, в Твоето царство и запечати, Татко Небесен, живота му в Твоето небесно царство! Сега издигам, Татко Небесен, и неговата съпруга, делайте, моля! Помажи, Татко Светлани, Господи! Нека мир и благословение да почиват върху него ти вечер, Боже! В името на Исус, нека Бог погледне към Те, милостиво жено, и нека Бог да приеме тази вечер Твоето покаяние. Издигам Те пред Бога и Те благославя в името на Отца и Сина и Святия Дух дела. Издигам, Татко Небесен, и тази млада жена пред Те, Боже, и Те моля, Господи. Благослови я, Боже. Приеми тази вечер, Татко, покаянието и, Боже. И знай, Татко, духът си върху нея, Боже. Помажи я, Татко Небесен. Прощавай, Боже. И я приеми, Татко Небесен, в Твоето небесно царство. И с това моля и прося в името на Исус и казвам: Амин, Боже. Амин, Господи. Massima che la conferenza падате ли, ставате напред. Добре. Трябва да се разкайва се пред Бога. Добре, нека Бог да чуе вашето разкаяние. И нека Бог да даде тази вечер милост и любов. О, Боже милостиви Татко, Ти си чул тази вечер, Татко, ставил сестра ми, Боже, се разкайва, Боже, за своята постъпка. И желая, Татко Небесен, да я отвориш тази вечер, Татко, Твоята врата, Боже, и да я върнеш, Татко, в Твоя храм, за да може да стане, Татко, отново Твоя близъка, Боже, и Твоето велико и свято име да бъде прославено в устата и Бога. Моля, Боже, възстановя, Татко Небесен, и я благослови в името на Исус. Сега издигам, Татко, и няма пред Тебе, Боже, и Те моля, Господи, погледни милостиво, Татко, и любящо към сестра ми, Боже. Протегни Твоята ръка към нея тази вечер, Боже, и дай да вкуси, Татко, от благата на земята и от благата на небето, Боже. Приеми я, Татко, като блудния Син, Боже, облечи я, Татко, за Твоята мантия, Боже, пози, Татко, пръстна на ръката ти, Боже, благослови я, Татко, с празненство тази вечер, Боже, и дай Твоята небесна награда.
В името на Исус, нека Бог да ви прощава и Бог отново да ви върне със силата и славата си. Амин, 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 амин.